Благодарим ти. А сега още по въпроса. Колко би струвало увеличението на пенсиите? Българската стопанска камара разпространи днес сметката. Ето каква е ситуацията в момента. У нас има 2 милиона и 300 хиляди пенсионери. От тях 39% или близо 900 хиляди получават пенсия до 200 лева. Една четвърт от пенсионерите получават между 200 и 300 лева. Не само те, но и хората с по-високи пенсии би трябвало да получат увеличение, така смятат специалистите. Ето и прогнозите колко ще струва това. Ако минималната пенсия стане 200 лева, това ще струва на бюджета 145 милиона лева месечно. При варианта на патриотите минималната пенсия да бъде 300 лева, трябва от някъде да се намерят над половин милиард лева месечно или над 6 милиарда годишно.